Иновациите са двигателят на бъдещето. А интервенционалната кардиология продължава да преобразява живота. Това е нашата мисия. Каним ви да бъдете част от нея. Ще ви запознаем с най-иновативните, най-съвременните решения на проблемите в интервенционалната кардиология, като ще бъде специално отделено внимание на комплексните коронарни интервенции и структурните сърдечни заболявания. Заповядайте! Присъединете се към нас на 12-я конгрес по интервенционална кардиология, за да обсъдим заедно бъдещето на лечението на сърдечно-съдовите заболявания. Това е шанс да се учим от най-добрите и да израстваме професионално. Интервенционалната кардиология расте с главоломни темпове и ние сме нейното бъдеще. Време е да се съберем и да променим бъдещето. 12-ти конгрес по интервенционална кардиология.